Когато се справяте с кожни проблеми, най-добрият инструмент във вашия арсенал от doTERRA е линията HD Clear. Тази линия е съсредоточена върху 3 мощни етерични масла: чаяно дърво, евкалипт и гераниум. Използването на HD Clear всеки ден ще помогне за намаляване на пробивите, на обривите. Какви пробиви? Обривите, извинявам се, това е моя грешка, и появата на петната. Окей. Тук съм ви сложила малко информация. Значи, този комплект е от 3 продукта. Първия е едно ролерче, който е с 3 етерични масла. Е малко повече, нали, може да ги видите съставките отдясно, но основно 3 етерични масла. Разредено е с кокосово фракционирано масло, т.е. базово масло. Той е бленд за локална употреба, важна част от системата на HD Clear. Създадено с масла от семена на черен кимион, сигурно сте чували за това. Етеричните масла от клас CTG, естествено, това е най-високия клас за чистота. Говорим естествено за doTERRA. Надявам се, че няма нужда да споменавам, че всичко, което говорим тук в момента, е наистина за doTERRA, защото от всичко, което научавам последните 4 години за етеричните масла на пазара, не бих искала да си мажа 99% от продуктите, които се предлагат. Тази формула може да се прилага върху проблемните зони по лицето и тялото. Той е блендът за локална употреба, спомага за чист и гладък вид на кожата на хора от всякаква възраст. Нанася се върху дефектите, където има на кожата. Може вечер. Нанасяйте вечер, за да почистите и хидратирате кожата си за по-гладка и чиста кожа сутрин. Ако имате тинейджър вкъщи, редовната употреба на системата HD Clear за лице ще помогне за чистия вид на кожата. За най-добри резултати използвайте заедно с останалите продукти от системата HD Clear за лице. Кои са останалите продукти? Ето, това е сапун, с една помпичка такава. Първо се изчиства хубаво лицето. Това е ролерчето, което ви казах, че се маже, и най-накрая има крем, който те са 3 стъпки, което трябва да работи съвместно, заедно с всеки продукт се постига следващото ниво за измиване и изчистване на кожата и доставя оптимална хидратация за балансирано ниво на увлажняване. Да, това е едно трио такова, което е хубаво да се използва като комплект. Аз вече имам доста хора така от близкия кръг, на социален кръг, които дават много добри резултати. Може да го използвате дори и не когато има обриви, ами така за обща поддръжка. Аз и сапуна много го харесвам, и крема е много нежен, и ролерчето е хубаво да го има вкъщи, и като трио с супер комбинация, и са много добри за кожата. Благодаря ви, че бяхте с мен. Мога да продължа да говоря още много. Ако има нещо, което специално ви интересува, обърнете се към мен или задайте въпрос отдолу по този пост, или ми напишете, за да може да намерим специалната за вас информация. И естествено, ако някой от вас се интересуват и искат да правят това, което аз правя, и това, което правят част от нашия екип, и бихте искали и вие да предавате тази информация нататъка и с това нещо да развиете бизнес или допълнителен доход, свържете се с нас. Свържете се с мен, аз ще ви помогна да ви обясна как става тази работа. Благодаря ви много, че бяхте тук, че слушахте. Ще се радвам на всякакви, дори лайк да дадете, да знам, че сте чули. Усмихвайте се, бъдете здрави!